Да ви кажа честно, щастлив съм за хората, които бяха по трибуните, за всички левскари, привърженици, които гледаха мача, които не го гледаха по телевизията. Беше важно Левски да печели. Въобще не съм разглеждал като полуфинал или изключително. Разглеждах да видя Левски дали има израстване, дали може да води битка равностойна с лидерите, което ви казах преди два месеца. На този етап виждам, че правим малко по-голяма стъпка, отколкото са реалните ни възможности, но за да победиш в два мача Лудогорец, хегемона, български футбол и си на финал, значи няма да има, така смятам, че няма смисъл от коментар дали е заслужено, дали не. Също доволен съм, че моите футболисти не изпаднаха в напрежение или в така паника, да кажем, ако щете от тази големите очаквания. Също мача можехме, според мен, още през първото поне да поведем с 2-3 гола и да решим нещата. През второто Лудогорец имаше инициативата и те също така създадаха проблеми, но не видях някакви съществени опасности пред нашата врата, особено през второто повреме. Пак казвам, гор съм, че отбора радва хората, че се развива. Вижда се някаква така сплотеност. Дай Боже това да бъде, както вие казвате, преломният момент в историята на Левски. Дълги години Левски живя в тежест, в трудности, без купа, без титла. Не случайно някой път съм и по-остър и по-недоволен от много неща, защото аз съм казал, че Левски трябва да живее в честност и в работа. Всичко друго Господ го дава. Така че това ще бъдат двата принципа, които ги обещаваме и с които ще продължим да се съобразяваме. Без значение дали ще печели Левски или ще губи, няма под никаква форма да ги нарушаваме. Видях Левски, който искам да виждам, с увереност, с самочувствие, горд Левски, който създаде радост на тези хора. Крайна сметка, това е най-важната симбиоза. Хората се върнаха на стадиона, върнахме хората. Това беше задача номер едно и левскарите ги върнахме там, където имаме местото. За съжаление, през годините, връщам се назад, без да, нали, да струвам сега сетих за левскарите, за съжаление, през години се харчиха безумни пари, а никой не помисли за феновете да имат стадион. Защото парите, които похарчихме за така доста известни и световни футболисти, които минаха през тука, можехме да имаме чисто нов стадион и сега всички да се чувстваме перфектно на него. Но ние ще се опитаме да с работа и да създадем условия след време на хората. Естествено, не знам дали ще бъде и това по силите, но отбора трябва да върви, да се развива, да може да помага и на клуба, и на спонсорите, и на привържениците, които го подкрепят и които се явяват един от най-големите спонсори на нас, за да можем и да си изчестваме задълженията, които имаме към всички и хора, институции и така нататък. Но Левски трябва да играе с сърце, с душа, както игра днеска. Най-важното е, че хората останаха доволни. Дарик Радио. Господин Стоилов, преди време казахте, че е почтено и достойно е да играете първата шестица, да не мислите за седмото място, оттам да е атакувате Европа. Сега обаче сте в ситуация финал за купата, който евентуално бъде спечелен да играете в Европа оттам. Или мачове, които преди това имате с Ботев и Черно море, най-вече 4 дена, ако не се лъжа преди мача. Ще правите ли някакви сметки, смисъл във Варна да не участвате с първи отбор, за да пазите за финал? Ами, в началото мислех, когато започнахме работа, да оценя възможностите на отбора, да видим докъде може да стигнем. Сега мисля, че трябва да се опитаме и на двата фронта да се борим. Под никаква форма няма да се откажем нито от първенството, нито да заложа на един матч. Трябва да съм... България много често съм срещал такива матчи, да заложим на един матч. Ще играем до края, с изключение, може би няма да играят естествено хора, които евентуално ще висят с картони, ако има преди финален матч. А Левски има така играчи, айде да не кажем голям брой, достатъчно играчи, които могат да изиграят, като виждате. И ние същи играчи изиграха три изключително тежки матча, Лудогорец, ЦСКА, Лудогорец. И имаме сили да изиграем тези мачове. Надявам се да успеем да се справим. Можем да се провалим и на двете места. Никой няма гаранция, че ще успее, но никога не е в приоритета, не отива на Левски в исторически план да се отказва от нещо, каквото е. В началото щях да бъда доволен, ако играехме и седмо място бараш, но след като видях така зимата и подготовката и това, смятам, че трябваше да участваме в първата шестица, за да видим наистина докъде сме стигнали, да видим какво ни трябва, да видим къде трябва да надграждаме, да видим какво трябва да добавяме също. И за да може Левски да,
да се превърне в фактора в първенството в следващата година. Без страх ще играем и на двете страни, казвам, даже и да загубим и двете. А може и двете да спечели. Стефан Стоянов, Дарик Радио. Финала е, първо че се посредата на него заслужено, финала е на 11 май, вижте се пада ден сериала. Мислите, че може да се помисли върху въпроса, мача да е в почивен ден, защото все пак двете най-големи публики ще се изправят една също други, зато най-големи хора. Първо, мисля, че няма какво повече българския футбол да живее от това Левски ЦСКА финал на стадион Васил Левски. От това по-хубаво няма да има за българския футбол. Естествено, приоритетите са на ръководителите в футбола, на лига ли е, на футболния съюз ли, кой ще взима тези решения. Ние всичко, което е добро за българския футбол, сме съгласни. Ако кажат в събота или неделя, няма никакъв проблем. Но те трябва да вземат това решение. Аз каквито и предложения да правя през годините, всеки са прави, че не ги чува и така си вървиме. И затова видях и днеска програмата, поне случай свърши на 13 ноември. Да. Ето го. Заради, естествено, заради световното първенство, макар че тук в България ще има един играч, сигурно, който ще участва на световното първенство и ще се чудим какво да правим после. Но пак това го дадах като пример за решенията и за предложенията, които даваме постоянно. Аз съм напълно съгласен с всичко, което кажете, под каквато форма да разместят шампионат ли да играем, ако трябва и през три дена, няма страшно, ще играем, но за трябва да бъде удобно, за както преценят за привърженици. Така че можем да играем при всеки три дни, без да се съобразяват с това, че някой или да чуят от нас вопъл, че ние сме изморени или нещо. Ние ще играем само и само да е удобно на хората, ако трябва и всеки ден. Гонг БГ. Господин Стилов, тези тигмачи с Лудогорец през пролета използвате схема с тигма защитници, поне според мен в големи периоди надигравате хегемон в български футбол, така както никой не го е надигравал у нас. Смятате ли за напред по-често да използвате удобна схема на игра, тъй като в тези мачове ви не даде разбира? Аз имам доста мачове срещу Лудогорец и с Ботев имах мачове с Лудогорец и сега ги наблюдавам. Общо взето търсех схема, която ще ни донесе положителен резултат срещу този отбор. На този етап тази схема не носеше, имам си мои лични съображения сега, заради които смених точно тази схема да играем. Имах и идеи, които къде можем да, така, да затворим силните страни на заговорници, къде да извлечем преимущество. Казал съм ги на футболистите, но сега пред хората според мен не е чак толкова велик тренер или измислил нещо ново, не сме. Левски игра така, че да спечели всеки мач. Ако се налага и друг път, че използваме тази схема, но е много трудно, когато постоянно се сменят схемите и играчите може да има опасност. Аз също не мисля, че Левски се научил достатъчно добре още да играе по другата схема, която играехме до сега. Така че трябва да продължиме да, както се казва, едно и също да се работи, за да можем да надграждаме. Но за нас беше важно с оглед и на матча за купата, за елиминацията. Искахме да играем финал. Имахме, може би, най-тежкия жребий на полуфинала. Затова, но не се оплакваме. Естествено, ти като не можеш да биеш Лудогорец или ЦСКА, примерно, каква купа може да мечтаете, тя ще бъде прекалено щастлива. Не може да играем само с отбор от Б група и да вземем купата. Нали? Което няма да е в стил Левски или няма да е в мой стил, защото аз финалите, които съм печелил в моята кариера, са с Левски, с ЦСКА и с Литекс и с Астана, с Кайрат Сесилен отбор и само с Литекс съм спечелил купата с Пирин, който също имаше, има някакво историческо постижение. Но за мен е казано, този по-хубав финал няма. Вестник Труд. Нещо специфично, надали, естествено, тяхният ангажимент беше да зарадват 20-те хиляди зрители, като играят футбол, който отива на Левски. Не желаях да ги обременявам допълнително с напрежение. Знаехме, че хората със свито сърце чакаха реванша, въпреки че имахме преимущество в първия момент. Изиграхме матч, който, казвам ви, ми хареса като увереност, самочувствие и контрол на ситуацията на терена. Матч, за да спечелим и да преминем напълно достатъчен. Ако трябваше, мисля, че можехме да играем още по-добре. БНТ. Состилов, без да твърда, че статистически са много точен, но като че ли предишни матчове, изгледаш, че 70-та минута беше някакъв максимум на физическите сили, поне максимално раздаване. Смятате ли, че последните матчове, особено тези с Лудогорец, показва това израстване? И другото, което ме интересува, понеже вие така и така казвате, че това още е началото на пътя
за тези играчи. Виждате ли тяхните очи увереност, че могат много повече от това, което постигнаха напоследък? Мисля, че да. Виждам футболисти, които дойдоха и тук, които бяха, които искат да побеждават, които искат да растат. Много важно да искаш да побеждаваш и да искаш да се развиваш. А за да се развиваш, трябва много да работиш, трябва да можеш да изпълняваш думата професионализъм във всичките й форми. А вече има играчи, които искат да изпълняват думата професионализъм във всичките й форми, за да могат да също така и да се развиват. Нямаме изключително млади играчи в силата си, като възраст, като бъдеще в футбола. Така че мисля, че имаме всички предпоставки да вървим нагоре. Естествено, от нас ще зависи дали ще успеем да вървим нагоре. Но, примерно, може би за ритъма, който казахте, ето ние играхме през 4 дни, да кажем, мари грубо, през 4 дни играхме 3 изключително тежки матча и преди това с Черно море също тежък матч. Значи 2 седмици играем в ритъм, който на мен лично ми харесва. Но сега веднага се задава 10 дни на пауза. Аз честно да ви кажа, не знам как ще изглежда моят отбор след това отново една 7-8 дена, в които 10 дена почти няма да има матч. Съвсем спокойно, ето говорим за събота, за Евротурнир, можехме веднага в сряда да има кръг, както играхме в петък, примерно в сряда веднага да има кръг и да мислим така да изтеглим първенството, че на хората да е удобно да гледат финала. Ние почваме пак, общо взето, безмислените тренировки и чакаме. А пък времето сега е добре. Ако си спомните, ви казах, че първенството ще почне след 10 април. Виждате пълни трибуни, виждате прекрасни терени. Отбори, които във всички отбори, които гледаме, се опитват да играят футбол на добри терени, добра посещаемост също. Така че сега ще тренираме, пък ще гледаме по телевизията матчите. Дарик Радио. Заложихте и двата матча с Лудогорец на Пламен Андреев. Това ли искате да дадете персонални оценки, но все пак на 17 години и с лентата пред 20 000 с ключово спасяване в последната минута на Лудогорец? Ами, лентата му е подарък. Да. Подарък, казах треньори на вратарите ще бъда така със случай, той е бил вратар и затова му съжален. Защото казах, че нямам намерение да търсим вратари отвънка, трябва да създаваме вратари. Това е от ангажимента на нас и на цялата ни школа като работа. Така че който и да беше вратар, днеска ще да е капитан. Има и други футболисти, които спокойно могат да бъдат капитани, но просто това ми беше решението, защото имам идея да развиваме нашите вратари, така няма да се лутаме и да сменяме капитани и да такова. Деца, които са израснали в школата, е нормално да носят и Пламен е играл сигурно и други мачове срещу силни отбори. Неговата задача е да си свърши работа, без да се притеснява от грешките. За грешките отговарям аз. Той отговаряше да си свърши работа, както днеска се е свърши. Ако беше допуснал грешки, той нямаше да има никаква вина. Естествено, вече след като можеш да играеш полуфинал при 20 и повече хиляди човека, ти имаш ангажимент да създадеш изключителни проблеми на Ники Михайлов в титулярното место. Така че е време и тази задача да му се постави. Няма защо да отлагаме налагането на младите играчи, ако те показват ниво. Аз съм последният човек, който ще се случи. Естествено, даже младите получават доста преференции от мен и ще получават, докато тренират добре. За тяхната задача е да тренират добре. А там, че допускат грешки на терена, това са нормални неща. Така че казвам, че след като можеш пред 20 кусур хиляди човека да играеш на това ниво и да покажеш тази самочувствие и увереност, значи време да се опиташ и да поставиш Ники Михайлов да гледа, да ти ръкопляска отстрани. Заповядай, колега. Не веднъж казахте, че баницата е доста нависоко. Според вас успяха ли днес отболиси да я стигнат? Според мен да. Стигнаха. Задачата, която имаха, те бяха две не бяха две, съжалявам, три бяха. Едната беше да радват хората, втората да победят и естествено третата беше да минем след победа. Не исках да минем с опълчение или с резултат, който не е в полза на Левски. Щастлив съм, че минахме с победа. Това ме прави още по-горд от моите футболисти, че минаха с победа. Без нито в един момент, присловно през първото поне, да играем с мисъл в главата, че да браним резултата или да мислим как да преминем. Ние играехме, за да спечелим. Въпроси, колеги? Валю Град. Това кратки въпроси, мисля, че на един ме отговорихте с безмислените тренировки. Няма ли да направите контрол в тези 10 дена, които предстоят? И вторият ми въпрос, колкото повече мачовете се увеличават, толкова по-малко ви остават хората, които са на ваше разположение. Дори днес видях в тимове ли са един човек по-малко записан.
Не, до края на първенството ще се справим с играчите, които имаме. То е ясно. Има, има играчи, за съжаление дадахме така, една за мен е важна, така наглед, не много жертва като Асен, който получи доста сериозна контузия, вече дълго време от, вънка от състава. Получихме и два непредвидени така отвътре шамари с двама футболисти, които ги отстранихме от отбора. Оттам дойде и така малката бройка, но колкото и да са, те играят 10, така че до 10 плюс вратаря все ще събереме за, за матч. Няма да се оплакваме с тези хора, трябва да завършим сезона. Би ми се искал да изиграем някакво контрол, но знам, ако почнем да търсим, ще почнем ние много мачове, трябва да почиваме, така че трудно ще намерим и противник, но може би ще изиграем с нашите юношески вратари, защото имаме играчи, които трябва да играят мачове наистина, макар и малък брой. Аз искам да, да видя и малите ми играчи. Тук един месец нямах достатъчно време да, да ги проверим в тренировъчен повод, че ги ползвахме за тактически тренировки. Така че е добре да играем мачове, но сега е по-важно да, ще, след като няма да има кръг, ще оставя футболистите малко да починат за празниците.